Който Отваряй има. вратата! Еминем ли ема? Който Отваряй има. вратата! Еминем ли ема? Махай се, бе! Какво искаш, бе? Каква работа търсиш тук? Отваряй, ще му смажа главата на онзи. Отваряй Да ти ба вратата! майката гябурската киба. Отваряй вратата! Да Махай ти се ба от тука, майката бе! гябурска. Махни Буклук, се от брате. тука! Остави ме на мира! Отваряй вратата, ще стане по-лошо. Вземи желязото, ма. Вземи желязото. Майка ти шайба в устата! Отваряй вратата! Махни се от тука, Еминем, ще извикам полиция и не се шегувам. Извикай който искаш. Вземи Отваряй секирата, вратата ма. да си взема децата. Отваряй вратата. Отваряй вратата, ма. Сестро, вземи секирата, ма. Секирата вземи. Каквото и секира, ма. Ма, секирата, но и за цепенето. Секирата вземи. Махай се от тука. Махай се от тука, защото ще... I don't know. Махни се от тука, Еминем, предупреждавам те. Удари го. Удари го, Махни ма. се от тука. Отваряй вратата. Броя на 3. Едно. Да му иба майката, да му иба. Дай ми го, ма. Дай ми го, ма. Разби вратата. Дай да му кажа нещо. Обърни Да да бе! Оли ще влезе. Ма, приготви секирата. Махай се от тука. Вземи. Просто. Въдица ли, какво да взема? Отваряй вратата, ма! Махни се Излепи от ги от тука! главата, ма. Махай се от тука! Махай се от тука, Еминем! Нямаш работа тука, не дей, че плашиш децата! Махни се! Заплаши, че ще да убиеш децата, ма. Ще извикам полиция! Вземи. Отварям! Махай се! Махай Удари го. Какво направи, ма? Ударих го. Чакай да го видя, мъртъв ли е? Как да проверя дали диша? Ма тук, сложи пръстите тук на гърлото. Бързо, ма. Припаднал е. Припаднал е. Припаднал е. Вземи тиксо. Тиксо, Удари вземи го. бързо. С това го ударих. Вземи тиксо. Защо ми е тиксо? Завържи му устата и ръцете ги обинтови с тиксото. Го такови. След това ще му завърша ръце. Завърши ръцете бързо. Отзад ги сложи на кръста. Да. Мале, сега нещо ще стане ли? Ще ме вкарат в затвора? Не. Направим едно нещо. Но ще стане помежду нас. Какво? Господ да ми прости, че съм вярваща иначе. Да го заровим. Да го заровим. Искаш ли? Не, глупости, не. Няма да направя така. Ма зарови го. Не. Ма ще правя Вързах му хора. ръцете, чакай да взема друго въже, пак същото. Взимам. Завързах му ръцете, сега му вържа краката. Майко. Така, завърсах го. Ма дай да го заровим. Не. Извикай полиция, прати на Ще адреса. то винат. Прати на адреса, не ме интересува, ще кажа, че го ударих, Чакай. защото той влезе с взлом и искаше да ме прибие. Чакай, стой. Звънни на полицията и кажи... Как беше номера? Ма 220 ли? Как беше? 112 беше. Не 166 ли, какво нещо така. Къде беше? На Пето районно ли? Къде? Не знам, звъни някъде. Звъни някъде, изпрати някой. Ало, милицията ли е? Добър Лично ден, да господин. Господине, извинете, моля ви, притеснена съм. Стана голяма инцидент в къщата на сестра ми. Гибо Бейби, адрес 005. Гибо Бейби, адрес 005. Коя Коли махала пита? Коя махала пита? Много са. Не съм в махала, на центъра съм. На центъра. До Не. мола. До мола на центъра, не е в махалата. Обърках се. Главата Добре. му кърви. Добре, благодаря. Главата Изпратете му кърви. линейка, ако може. Главата му кърви. Ще загуби кръв. Добре, айде. Извикай линейка, моля те. Чакай, те не ме линейка, чуха. моля те, извикай линейка, бързо. Момент е!
Паникьосвам са. Стига се паникьоса има да ти Извикай сера линейка. устата, да ти сера. Извикай линейка, моля те. Ало, Моля те, добър извикай. ден, медицинска помощ ли? Извикай линейка, ще Добър вика. ден. Той кърви. Той кърви. Има спешен случай, Гибо Бейби адреса. Как ти беше адреса? 002. 0002. Васил Иванов. Васил Иванов, домова отсреща. Има в къщата ранен човек. Паникьоса има да ти Извикай сера линейка. устата, да ти сера. Извикай линейка, моля те. Ало, Моля те, добър извикай. ден, медицинска